заловиха голяма група мигранти край Нова Загора. Чужденците, предимно млади мъже, са леко облечени, а някои нямат и обувки. Демонстрации в Гърция. Здравни работници протестират срещу задължителните антиковид ваксини в сектора. Криворазбраната цивилизация 150 години по-късно. Сатиричният театър посреща любимите герои. Здравейте, с обедните новини по света и у нас. Аз съм Галя Крайчовска. Група от 51 мигранти беше заловена тази сутрин между новозагорските села Езеро и Радево. Към момента все още няма информация от каква националност са мъжете. След установяване на самоличността им, те ще бъдат настанени в мигрантски център в Любимец. С още информация сега включваме Румяна Стефанова. Добър ден. Групата с мигранти вече се намира в районно управление Нова Загора, където се свалят сведения за това откъде са пътували мъжете, откъде са минали и защо са оставени в полето между селата Езеро и Радево. По данни на полицията, сигналът за групата мигранти е получен в 7 часа. Най-вероятната причина е, че каналджията ги е оставил, като ги е заблудил, че се намират близо до граница. Голяма част от мъжете в групата са били леко облечени, въпреки ниските температури. Лекарски екип проверява и здравословното състояние на мъжете, след което тези, които имат необходимост от лечение, ще бъдат лекувани. Румяна Стефанова за заловената голяма група мигранти в района на Нова Загора. Междувременно нов клип с нелегални мигранти се появи в социалната мрежа TikTok. Той е публикуван в същия профил, в който преди време беше пуснат клип как мигранти прескачат със стълба оградата по границата. Този път обаче на клипа се вижда как нелегално преминалите границата слизат от бял микробус с търговишка регистрация. Чува се, че трафикантите ги приканват да бъдат тихи и да се движат бързо. Показват им на къде е София и в каква посока трябва да продължат да се движат пеша. От товарната част на микробуса слизат около 20 млади мъже. Клипът е публикуван тази нощ, но няма данни кога точно е заснет. Задържан е уличен за убийството на ММА и боец в Хасково. Заподозреният за убийството е мексиканец, научи по света и у нас. Той е влязъл в България с испански паспорт през граничен пункт с Република Северна Македония. Задържан е тази сутрин в 6:30 в хотел София, където се приготвил да напусне страната. В хотелската му стая са открити дрехите и маската, с които е бил в момента на убийството. У нас се е придвижвал с автомобил, взет под наем. Установени са и предполагаемите поръчители на убийството. Те са част от организирана престъпна група, осъдена в чужбина за трафик и разпространение на наркотици и в момента излежават присъдата си в затвор. И към украинската криза. Киев иска среща с Москва в следващите 48 часа, за да получи официално обяснение на струпването на военна и бойна техника по границата си. Днес в Киев пристига германският канцлер Олаф Шолц. Деескалацията на напрежението в региона ще бъде акцент в разговорите с украинския му колега Володимир Зеленски. А защо се наложи посланникът на Украина във Великобритания да влиза в обяснителен режим за намерението на страната му да стане член на НАТО? Отговорът следващата минута. Не сме се отказали от членство в НАТО, беше категоричен Вадим Пристайко, посланник на Украина във Великобритания. По думите му, предишно негово изказване е извадено от контекста и за това се е стигнало до такива заключения. Това не е отлагане на нашите амбиции за членство в НАТО. Говорим за това, че все още не сме част от Алианса и за това търсим други възможни варианти, като, не знам, например, двустранни споразумения с Великобритания и Съединените американски щати. Така че, освен НАТО, търсим други споразумения, които ще ни позволят да оцелеем в това изпитание.
Киев иска среща с Москва. По думите на външния министър на страната Дмитро Кулеба, към момента Кремъл игнорира официални молби, с които се изисква обяснение на струпването на стотици хиляди военни по границата с Украина. Москва многократно повтори, че не възнамерява да напада страната, но Западът е убеден в обратното. Късноснощи президентите на Съединените щати и Украина Джо Байден и Володимир Зеленски са разговаряли повече от час по телефона. Двамата са се обединили около тезата, че усилията по търсенето на дипломатически изход от ситуацията и възпиране на ескалацията на напрежение трябва да продължи. Днес Зеленски ще разговаря с канцлера на Германия Олаф Шолц. Посещението му е знак за солидарност с Киев и поредният опит за намиране на дипломатически изход от сложната ситуация. Във вторник Шолц ще бъде в Москва за разговори с президента Владимир Путин. А за да гарантира, че полетите над Украина няма да бъдат прекратени, каквито намерения вече изразиха няколко авиокомпании, Киев учреди фонд от над половин милиард долара. Още по темата от специалния гост в предаването Светът и ние, посланникът на Украина у нас Виталий Москаленко. Най-големият риск за националната сигурност е да се неглижират проблемите на българските въоръжени сили. Това заяви президентът Румен Радев по повод предстоящи утре консултативен съвет за национална сигурност, който ще обсъди рисковете и заплахите за националната сигурност на страната, състоянието на въоръжените сили и ще обсъди мерките, които трябва да се предприемат. Румен Радев заяви, че кризата с Украина трябва да се реши по пътя на дипломацията. Най-големият риск за нашата сигурност това е да неглижираме проблемите на българските въоръжени сили. Не можем да сещаме за тях само от криза до криза и от катастрофа до катастрофа. Трябва да има непрекъснато внимание на най-високо държавно ниво към тяхната боеспособност и точно тези проблеми ще дискутираме и утре. Трябва ли България да приеме позиционирането на допълнителни американски сили, ако получим предложения за това от Съединените щати? Както знаете, България е част от усилията за деескалация, но и част от усилията за усилване на източния фланг на Алианса. Вече започва съвместната мисия по контрол и охрана на въздушно пространство на територията на България, заедно с нашите съюзници от Алианса, като рамкова страна в формирането на батальонната бойна група, България е отворена към всички съюзници за участие на техни контингенти, които да допринесат за запълване на дефицит от способности в нашите сухопътни войски. И към COVID-ситуацията по света. Докато в редица държави в Европа мерките срещу вируса се облекчават или падат, в Гърция протестират. В Атина около 5000 здравни работници се включиха в демонстрация срещу задължителните ваксини в сектора. Мярката беше одобрена от правителството през септември. От тогава до работните си места не се допускат хиляди служители на болници и социални заведения, които нямат поне една доза ваксина срещу коронавируса. Шествието приключи пред сградата на парламента в гръцката столица Станци. Имаме право като свободни граждани в демократична държава да правим каквото искаме с телата си, да изберем дали да се подложим на дадена медицинска процедура или не. Не е честно, защото вакцинираните ни колеги се разболяват и пренасят COVID-19 и си работят нормално. А нас не ни допускат до работа. Няма заплати, няма пенсионни и здравни осигуровки. Белгийската столица се готви за така наречения конвой на свободата. Протестът срещу COVID-мерките не е разрешен в Брюксел. Късно с нощи в френския град Лил, на около 120 км от Брюксел, се събраха близо 300 превозни средства и обещаха, че ще стигнат до финала на маршрута си. Като към недоволството срещу карантинните мерки се добавиха и искания за по-ниски данъци и по-високи заплати. Колоната се очаква в ранния следобед. А в Канада, страната, от която тръгна инициативата Конвой на свободата, полицията освободи моста Амбасадър. Той е основна търговска артерия между Канада и Съединените щати и беше блокиран 6 дни от близо 100 камиона. При акцията има арестувани. Вицепремиерът и министър на финансите Асен Василев е на работно посещение във Вашингтон. В делегацията са министърът на енергетиката Александър Николов и представители на ръководствата на АЕЦ Козлодуй, Булгаргаз и Булгартрансгаз. Те ще имат срещи в Белия дом, Държавния департамент, департаментите по търговия и енергетика, финансови агенции, както и с представители на бизнеса. Основните теми на разговорите са енергийната диверсификация, енергийна ефективност, модерни зелени
зелени технологии и климатичните промени. Какво отчита националната статистика за пазара на труда? По-малко наети и по-високи заплати за четвъртото тримесечие на 2021 година спрямо предходното. По предварителни данни на Националния статистически институт, наетите към края на декември миналата година намаляват 16,2 хиляди или с 0,7% спрямо края на септември 2021 година. Средната брутна месечна работна заплата за октомври 2021 е била 1581 лева, а за ноември 1579 лева и за декември 1676 лева. Така през четвъртото тримесечие на 2021 година средната месечна работна заплата нараства спрямо третото тримесечие на годината с 6,1%. Голяма част от учениците се връщат в клас от днес. Присъствените занятия се възобновяват за всички ученици в София град и областите Стара Загора и Хасково. Всички остават в клас и в областите Разград и Силистра. В цялата страна продължава присъственото обучение на децата от първи до четвърти клас. Поради влошената епидемична обстановка, частично обучение от разстояние се въвежда в областите Търговище и Шумен, които през тази седмица обучаваха всички в училище. Облекчава се режимът в област Бургас. Там преди междусрочната ваканция присъствено учеха само децата от първи до четвърти клас, но от днес 8 и 9 клас също се връщат в училище. В останалите области през следващата седмица се прави ротация. Връщат се в клас випуските, които учеха от дистанция от 7 февруари до днес. Снощи избухнал пожар в една от болничните стаи на 9-ти етаж в университетската болница Света Марина във Варна. Там се помещава клиниката по уши, нос и гърло. Пострадали няма, щетите са само материални. Благодарение на бързата реакция на персонала в болницата и на трите противопожарни екипа, изпратени на място, огънят е потушен. По време на пожара в клиниката е имало 10 души. Те са преместени в други стаи. Причините за възникването на пожара се изясняват. Започна поетапно премахване на незаконни постройки в Благоевград. Предстои да бъдат съборени сгради, които не отговарят на нормативните изисквания, както в централната градска част, така и в кварталите на града. Дейностите се извършват от фирмата изпълнител на обекта със специализирана техника. При констатиране на липса на необходимата документация за конкретни сгради се издават заповеди за премахването им. При неспазването на срока за доброволно изпълнение се предприемат действия по принудително премахване на незаконните строежи. От години се говори и за премахване на незаконни сгради в една от махалите на Благоевград. Реални там обаче няма. Работещи в Южната промишлена зона във Варна сигнализираха, че пътя, който води към фирмите там, е осеян с дълбоки дупки и е почти непроходим. Оттам минават много тежкотоварни автомобили, които доразрушават асфалта. Работещите в района казват, че са дали стотици левове за ремонт на колите си, повредени от разбития път. Дупките по пътя са толкова големи, че затрудняват дори камионите, които често се движат в участъка. Чупе си колата. И това е положението. В смисъл, никой нищо не прави. Моста го направиха, но пътя пак се изкривява. Тирови минават тук, складови има. Шофьорите казват, че цялостен ремонт на пътя не е правен от години. Сумата и време е така, както се помня. Тук деца казани, тук работя долу. И оня ден запълваха дупките и днеска пак са такива. Скоро направиха ремонта, няма никаква разлика. Общо след първия дъжд и сняг или там каквото е паднало, положението е абсолютно същото. За да заобиколят големите дупки, шофьорите често са принудени да навлизат на срещното платно или да се движат много бавно, за да минат безпроблемно през участъка. След валежа огромните кратери на пътя в Южната промишлена зона се превръщат в кални езера. От община Варна заявиха, че в бюджета за тази година е заложено единствено изготвянето на проект за основен ремонт на пътя. Това ще стане, ако разходът бъде одобрен. Не е ясно обаче кога ще бъде ремонтиран пътят. Продължават да се разминават интересите на бизнес, училища и ученици. На пазара на труда се търсят специалности, които, макар и да се предлагат за обучение в средните училища, липсва интерес от страна на младите хора.
В същото време, бизнесът не предлага съдействие да си обучи кадри, като спонсорира конкретна специалност чрез дуално образование. В Русе има десетина фирми, половината от тях от чувашкия бранш, които се включват като партньори на училищата в дуалното обучение. В същото време бизнесът заявява, че му липсват специалисти. Следващата година в Русенска област по тази система са заявени 10 специалности в областта на машиностроенето, облеклото, химията, готварството, водния и железопътния транспорт. За съжаление, тази година имаше сектори в бранша, на различните специалности, които не заявиха никакви специалности. Съществува обаче и друг проблем. Учениците след 7-ми клас не проявяват интерес към определени специалности и те се закриват, ако не се намери начин за тяхното финансиране. Паралелката производство от облекло, от текстил, миналата година я закрихме преди първият етап. От обявени 26 места нямаше подаден нито един кандидат. Тази година по настояване на австрийското посолство отново сме я предложили, защото има търсене, за съжаление няма интерес от страна на учениците. Според Миглена Христова, представител на работодателска организация, трябва да има по-широка информационна кампания, за да бъдат доволни и бизнесът, и бъдещите работници. И ако бизнесът бъде запознат, че над него това няма да му е струва чудеса, децата биха били по-мотивирани и биха придобили умения, които по-рано да вложат в даден вид работа. Така ще стане по-лесно, по-интересно за тях и бизнесът ще има по-рано подготвени кадри. Друг е въпросът, че и броят на учениците всяка година прогресивно намалява. Показателни са цифрите за родените преди 7 години. Били са 1500, а тези, които са останали в Русе, за да кандидатстват сега за първи клас, вече са 1003. У нас по традиция днес почитаме Свети Трифон, светецът покровител на лозари и винари. Днес е и денят на Свети Валентин, празникът на любовта. Какво празнуваме? Татяна Йорданова събра отговори от децата. На виното. На обичата. И на двете. Нещо като заекване, при което се зачервяваш. Сватба, щастие и приятелство. Двама хора се събират, после устрояват и след това умират и се появяват нови хора. Любовта ти седи ето тук. Но ти е хубаво. Любовта е едно неописуемо красиво чувство. Аз го изпитвам всеки ден и всяка нощ, когато се прегръщаме с мама и ми е много хубаво. Тая празника трябва да е всеки ден. А в деня на Свети Валентин, зоопарк в Англия предлага нетрадиционен подарък за празника. Тук живее колония от 12 гигантски мадагаскарски хлебарки и няколко десетки техни бебета. Срещу паунд и половина имате възможност да кръстите някой от тях на бивш свой любим. Ако са ви зарязали особено неприятно или имате желание да накажете бившата си половинка, това е вашия шанс, с усмивка обясняват от зоопарка. Средствата се използват за отглеждането на насекомите. Кръстниците получават сертификат с възможност за персонално послание, а избраното от тях име се изписва на специална дъска. А желаещите да кръщават хлебарки не липсват. Традиционно на този ден зимата си показва строгото лице, независимо, че е двоен празник. Как ще продължи седмичната и линия, Влади Кобацев ще ни каже, но първо имам един въпрос. Ти какво празнуваш днес? Добър ден, Галя. По стара традиция днес си приготвила една голяма чаша студена вода, която да изпия по случай Свети Валентин. Разбира се, вечерта още е млада, така че съм отворен и към предложения. По отношение на времето, сняг прехвърчава в София, което е нормално, зима е. Очакванията са обаче в близките часове слабите превалявания от сняг навсякъде да спрат, а след временното захлаждане предстои отново съществено затопляне. До 19 градуса достигнаха температурите през миналата седмица. Какви стойности ни очакват обаче през следващите дни и кога отново ще завали сняг? Подробности след минути в прогнозата. Да, очакваме прогнозата и празникът, но днес към любовта и виното се присъединява и една премиера в сатиричния театър. Криворазбраната цивилизация 150 години по-късно. Николай Орлов
е режисьор на най-новата версия на сатиричната пиеса на Добри Войников. От далечната 1871, когато излиза криворазбраната цивилизация, до днес. Какво се е променило? Кое остава класическото театралното огледало, показва картината. Много смях обещават от сатирата. И сериозните теми също излизат с усмихната опаковка песни и танци. И вие, госпожи и госпожици, махнете тия селяндурски хора! Празнувайте из театър. Още за събитията в първия ден на седмицата ще откриете на сайта newsbnt.bg. Усмихната и успешна седмица!